Те са вече трета група и са научили много. И нашата цел е да ви покажем колко много знаят, колко са възпитани, добри, колко силно пеят и да ви заредим с много настроение и радост. Така, готови ли сте вече? Да! Сега вече се гледате към мен, защото аз започвам да питам разни работи, пък вие ще отговаряте, нали? Да следи ръцете. Като дойде Коледа, сутринта много бързо тичате до елхата да видите какво е оставил там дядо Коледа, обаче за да сте много будни, трябва да си изиграете една хубава гимнастика. Да, обаче я дали да познавате ли частите на тялото, като ще играем гимнастика? Аз ще питам на български, разбъркано, вие ще ми отговаряте на английски, нали така? Така, глава. Очи. Уши. Нос. Коса. Аз казах разбъркано. Чувайте какво казвам. Коса. Точно така. Уста. Узки. Лице. Едно зъбче. Всички зъбки. Езиче. Рамена. Ръце. Тази част на ръцете. Корем. А кога викат Томи? Нагалено коремчето, децата му казват Томи. Добре, гръбка. Всички. А крака? Колена? Не, мисли низ. Така, едното стъпалце. Ама не дигайте и двете сега. Двете. Така, пръстите на ръцете. Пръстите на краката. Забравихме една важна част. Дупето. Ботъм. Какво означава ботъм? А защо му казваме дъно? Защото е дъно. Точно така. Добре. Философи всичко знаят. Добре, готови ли сте за гимнастика? Да! Сега вие това ще играем. Това обаче, че сте малки, не значи, че не обичате мама и тати, нали? Да! Всяка вечер за лека нощ им пращате по една целувка. Обаче, преди това искам да знам. Ще дали към мене, не към родителите, аз съм тук. How many eyes? 2 eyes. How many ears? 2 ears. How many noses? 1 nose. How many mouths? 1 mouth. How many shoulders? 2 shoulders. How many arms? 2 arms. How many fingers? 10 fingers. How many toes? 10 toes. Is your nose big or little? Little nose. Is your mouth big or little? Little mouth. Казвам, че не ви чувам. Little mouth. Are your eyes big or little? Little eyes. Are your ears big or little? Little ears. Някои са по-дълги, мая. Като магареш.
style. Bagar. Okay. Are your fingers big or little? Little fingers. Okay. Така. Искам тук да мина. Да, защото малко по малко минавате напред и другите не могат да ги виждат. Така. Готови ли се да кажете стихчето за лека нощна работа? Един пратите по начало. Айде всички. Ready? Go. Силно. 10 little fingers. 10 little toes. 2 little ears. 1 little nose. 2 little eyes that shine so nice. 1 little mouth to kiss mommy and daddy. Браво! Good night. Да целуне мама и тати за лека нощ. Добре, Коледата я чакате с голямо нетърпение, обаче снегът... Калинче? Няма го и го няма снегът. Ама ако падне сняг, първо какво ще си направите от него? Снежен човек. Как е снежен човек? Snowman. А като ви измръзнат ръчичките, ще се приберете вкъщи и ще пиете чай в направен в чайника. Как е чайник? Така, как казвате нисък и дебел? Short and fat. Хайде всички. Short and fat. А как е метлата с дръжката? Broomstick. А шапката? Hat. А чучурчето на чайника? Spout. А вода? Water. И как казваме, когато водата заври? When the water's boiling. Така. Hear me shout. Так, сега не сме казали още. Аз питам разбъркано да видят родителите, че не карате подред. Какво значи това hear me shout? Чуйте ми как крещя. Какво крещи чайника? Казва какво да го направим? Да го Води и да го излее. Як кажете на английски? Tip me over and pour me out. Така, ще кажем ли сега? Тоест ще си спеем песнички. Да. I'm a little snowman, short and fat. Here is my broomstick, here is my hat. When the jolly sunshine comes to stay, then I slowly melt away. I'm a little peanut, short and stout. Here is my broomstick, here is my spout. When the water's boiling, hear me shout. Bring me over and pour me out. Сега че тук пак вие така много близко обичате да бъдете един до друг. Явно така. Хубаво да се... мястото има за всички да се виждате. Така. Добре. Така, и... Няма снежен човек, обаче пък на Коледа винаги изгрява Дани една красива звездичка на небето. Как казваме блещука и малка звездички? Twinkle, twinkle, little star, Така, аз се чудя какво си ти. how I wonder what you are. Готови ли са ви силните гласчета? Да. Окей. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world
Като изгрее звездичката, значи наближава деня, в който идва дядо Коледа, обаче вие ставате все по-нетърпеливи. И как ще кажете, Коледния ден скоро ще дойде и аз едва го дочаквам. Christmas Day will soon be here. I can hardly wait. А как казваме дядо Коледа ще дойде? Santa will be coming. Готови ли сте да покажем колко сме нетърпеливи? Christmas Day will soon be here. I can hardly wait. Christmas Day will soon be here. I can hardly wait. Santa will be coming. Santa will be coming. Christmas Day will soon be here. I can hardly wait. Santa will be coming. Santa will be coming. Christmas Day will soon be here, and I can hardly wait. Christmas Day will soon be here, and I can hardly wait. Christmas Day will soon be here, and I can hardly wait. Santa will be coming. Santa will be coming. Christmas Day will soon be here, and I can hardly wait. Santa will be coming. Santa will be coming. Christmas Day will soon be here, and I can hardly wait. Няма да почне това. Така. И вече сме нетърпеливи, обаче за да стане хубаво настроението на Коледа, децата измислят калина. Какви ли не работи обичат да се правят на клоуни, например. За да станат по-смешни и да стане по-весело. Калинки, по-крути малко. Как казваме, бъди си косата? Bend your hair. Бъди си ушите. Bend your ears. Уж така, бъди си носа. Bend your nose. Бъди си бузките. Bend your cheeks. Бъди си устата. Bend your mouth. Бъди си пръстите. Bend your fingers. Bend your eyes. Ма не, аз питам разбъркано, не знаеш, не питам какво учи. Искам да мислите. Затова ви казвам разни работи така, без. Така, а как казваме, покажи ми? Show me. А как казваме, покажи ми смешно лице? Show me a funny Как face. е смешен нос? Funny nose. Смешни уши? Funny ears. Смешна коса? Funny hair. Имам си смешно лице? I have a funny face. Bend your head and bend your nose. Show me, show me. Bend your head and bend your nose. Show me a funny face. Funny hair, funny nose. I have a funny face. Funny hair, funny nose. I have a funny face. Bend your eyes and bend your mouth. Show me, show me. Bend your eyes and bend your mouth. Show me a funny face. Funny eyes, funny mouth. I have a funny face. Funny eyes, funny mouth. I have a funny face. Canción. Bend your ears and bend your cheeks. Show me, show me. Bend your ears and bend your cheeks. Show me a funny face. Funny ears, funny cheeks. I have a funny face. Funny ears, funny cheeks. I have a funny face. Така и да стане още по-весело. Да стане още по-весело, учителката решила да закачи на децата звънчета. Да.
И да ги накара да правят разни неща, които обикновено не ги правиме, защото само в играта, нали така? Как казваме звъни с тези звънчета? Ring those bells. Как казваме плесни с ръце? Clap your hands. А завърти се? Turn around. Да не ми се въртете, сега само думичките питат. Аз ще ви дам възможност. Turn around. Turn around. Друпни с крака. Stand your feet. Кимни с глава. Nod your head. Покажи си езика. Show your tongue. Така, направи всичките 5 неща, Do all five. защото Коледа е дошла. For Christmas time is come. готови ли сте? Da. Ето ли ще се справите? Ring those bells and turn around. Ring those bells and turn around. Ring those bells and turn around. For Christmas time is come. Ring those bells and clap your hands. Ring those bells and clap your hands. Ring those bells and clap your hands. For Christmas time is come. Ring those bells and stamp your feet. Ring those bells and stamp your feet. Ring those bells and stamp your feet. For Christmas time is come. Ring those bells and nod your head. Ring those bells and nod your head. Ring those bells and nod your head. For Christmas time is come. Ring those bells and show your tongue. Ring those bells and show your tongue. Ring those bells and show your tongue. For Christmas time is come. Ring those bells and do all five. Ring those bells and do all five. Ring those bells and do all five. For Christmas time is come. Можете 5 неща наведнъж да правим. Весело, обаче някой трябва преди това да ни е направил играчките. Как беше джуджето на дядо Павел? Това масичката, където работи на нея. Готови сте с чупчета? Tapping, tapping, little elf, as you work up on your shelf. Tapping, tapping, little elf, as you work up on your shelf. Working hard to make some noise, all for little girls and boys. Tapping, tapping, little elf, as you work up on your shelf. Tapping, tapping, little elf, as you work up on your shelf. Tapping, tapping, little elf, as you work up on your shelf. Working hard to make some noise, all for little girls and boys. Tapping, tapping, little elf, as you work up on your shelf. Как трябва да работи джуджето, за да направим много играчки? Абсурдно! Как беше думичката? Усърдно. Е много трудна думичка на български. Добре. И вече са ни готови играчките, обаче ние трябва все пак да се съберем, Вики, да празнуваме. И обикновено отиваме при кого да празнуваме? Елка! При кого? При дядо и баба. При най-възрастните, нали така? Коледа е семейен празник
Обаче, за да стигнем до бабината къща, навалял е много дебел сняг, нищо, че сега навънка няма, и дядото е дошъл с шемичката да ни вземе. И трябва да минем през реките и през горите. Готови ли сте да покажете през какво трябва да минем? Хора към мен искат да гледате. Калина? Айде, всичките да ви чуем силно. Over the river and through the woods to grandmother's house we go. The horse knows the way to carry the sleigh through the white and drifting snow. Over the river and through the woods, oh how the wind does blow. It stings the nose and bites the toes. As over the ground we go. Какво значи it stings the nose? Жилини носа. А bites the toes какво значи? Да накапва кръчетата. Кое е на кръчетата? Добре, добре. И вече като сме стигнали до баба, баба е украсила елхата. Как е елха? Christmas tree. Така, и тук имаме двама солисти, които много хубаво пеят за елхата. И сега първо те ще ни изпеят песничката. И ние как обаче стигнахме до къщата с най-веселата песничка, нали така? Oh!
баба Вики трябва, като отвори вратата, какво да ви пожелаеме? Весела Коледа И щастлива Нова година. Айде, как ще кажете, ние ви пожелаваме весела Коледа и щастлива Нова година? We wish you a Merry Christmas And and Happy New Year. Да, ама стопанката като ни отвори трябва да ни даде малко от празничния Пудинг. Как казваме, донесете ни от празничния пудинг? Bring us some figgy pudding. И го донесете тук. And bring it. Right here. И няма да си тръгнем, докато не ни дадат поне малко, как казваме. We Won't go until we get some. Така че донесете ни го тук. So, bring it right. Right here. И накрая казваме, че много обичаме празничния пудинг. We all like a figgy pudding. С цялото му добро настроение. With always good cheer. Така, готови ли сте? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. And bring it right here. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here. We all like a figgy pudding. We all like a figgy pudding. We all like a figgy pudding. With always good cheer. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Така, сега ще се поклоним ли хубаво на родителите да видим дали са доволни от вас, че те от снимане забравят да ви пляскат. Трябва хубаво да видят поклонение. Сме ги зарадвали. Ами сега да давам ли наградките и изненадки? Да! Обаче седите